царевичното брашно. Качамака може да се окаже генно модифициран от Това години. никой не го признава. Това никой не го признава, а се оказва, че от 2005 до 2010 на 20, т.е. на 200 000 декара в България са отглеждани такива култури. Генно модифицирани, при положение, че от 2005 закона, който е прият, забранява абсолютно това нещо. Нека да видим, всички зрители вече видяха в новините на БНТ Пловдив репортажа от днешния протест, но нека да видим отказ и сега. Поне хората. Притеснява монопола върху нашата храна. Притеснява вкуса на пластмасовите домати в супермаркета. Слушах по телевизията един вид картофи, които са устойчиви към антибиотици и всичко такова, и че може посятите картофи да прескочат към другите картофи, които не са геномодифицирани, и когато, представете си това, да го изяде човек. Какво става с човека? Ами, не знам точно. Страшна работа. Страшна работа? Да. Какво е това ГМО? ГМО? Не го знам по принцип. Не го знаеш. Ти знаеш кой е ГМО? Не, нямам интерес. Разбрах, че протестиращите днес изискали от община Пловдив да се обяви за зона свободна от ГМО. Нашата територия тук в града да не се произвежда в дворовете ли, или какво имат предвид според В Пловдив такива дворове няма, ако не се лъжи. В околностите мисля, че никой няма такъв интерес, защото се оказа, че мита за ГМО, които раждат голяма продуктивност, е вече отхвърлен. Много учени го отричат, а колкото до освободени от ГМО земи, това просто е ноу-хау на Пловдивския митрополит Николай, който вече обяви църковните земи за ГМО фри. Така че мисля, че следваме неговите стъпки. Ако наистина са го поискали, общината го приеме, въпреки че не виждам механизъм на някой селен от околността да му забрана да си гледа ГМО култури. Но то няма, това са необходими огромни площи, за да стане такова нещо. Иначе продуктивност аз не виждам как ще се получи. Ти си в детайли запознат. Има ли риск наистина пчелини, кошери да разнасят от една зона, която е засята с генно модифицирани организми, прашеца в друга, която примерно се отглеждат уж екопродукти с такава марка ще излизат на пазара у нас, в чужбина? Такъв риск, разбира се, че има. Аз докато се рових в мислите на хората, които записвах, а това са професори, академици, всички в двете крайности, разбира се, на за и против генномодифицираните организми, тези, които са против навлизането в България, твърдят, че няма начин да бъде спряно прехвъркването, дори на полени, дори вятър да прехвърли такива организми от едно поле, където се експериментира с ГМО, на друго, където има биопродукция. Те твърдят, че е абсолютно неуместно и престъпно да има такова съвместяване. Докато другите твърдят, че това е много трудна работа, няма как. Всеки защитава тезата. Няма никакво балансирано положение тук. Това ми направи впечатление. Един човек, който да каже, може да има, може да няма такова нещо. Или двете крайности. Освиркване, или твърдозад.